Главният преговаряш на Европейския съюз за Брекзит Мишел Барния съобщи, че блокът е готов да предложи на Великобритания опция за едностранно напускане на митническия съюз. Това може да стане при условие, че другите елементи от предпазния механизъм за Ирландия бъдат запазени за избягване на твърда граница, предадени УСБГ. Бърния подчерта, че Брюксел не планира да държи Обединеното кралство в митническия съюз против волята му. Пред 27-те посланици на страните членки на Европейския съюз Бърния обяви, че по време на преговорите с британския главен прокурор Джефри Кокс не е постигнат напредък в преговорите за Брекзит. Ден по-рано Тереза Мей предупреди, че Великобритания може да не напусне Европейския съюз, ако нейното споразумение не бъде одобрено от британския парламент. Междувременно, докато страховете за Брекзит без сделка нарастват, много хора в Обединеното кралство се запасяват с храни и продукти от първа необходимост, за да бъдат подготвени за недостига на стоки, който се очертава в краткосрочен период при развод без споразумение. Някои компании използват нарасналите нужди като печеливша пазарна стратегия и предлагат така наречените комплекти за оцеляване. Една кутия съдържа 60 порции основни храни, 48 порции месо за 30 дни, воден филтър, пожарогасител и енергийни гелове. Brexit Box струва 295 паунда и може да бъде поръчан онлайн. Компанията вече е продала над 600 комплекта, откакто е пуснала продукта в търговската мрежа през декември миналата година. Много британци купуват всякакви стоки в супермаркетите и магазините, запасявайки се за най-лошия сценарий – Brexit без сделка. Икономисти предупреждават, че в случай на изход без сделка, въвеждането на гранични проверки ще причини огромни забавяния в доставките на всякакви стоки – от храни до лекарства и медицински консумативи. Около 40% от хранителните продукти в Великобритания се внасят от Европейския съюз.